This Realm of the Mascot и някаква маса съм къснила. И това е някакъв май геймплей пак на Team Fortress, който на Team Fortress не са предсака. Тъй ще играя с как се играем РМГ и тия малки странни човеки, тъй съм много се прилича до фестивия. Ще играя с Рогио, мисля, и с класката. Много кеф е някакъв обявкото на междуто. Тая стрелица така. Сега както виждат някакъв простотия ми излиза. Много, нали, конкретно. Те поставяте и сега съм схожда, ако виждате кой съм аз, нали. Разделя на всяка качка. И така. Сега цъкам малко. Разпълем. Тук празно. Значи, така ще игра, но има някакви готини бити, нали? Квест. Скорпион Куин. Спера, това готина така стане. Така, Скорпион Куин ще ме уби. Скорпион Куин. Деве, Скорпион Куин. Вече бях аз тук аре. Едно XP от... Сериозно ли? Ти сериозно ли едно XP? Какво? Умря ли, бе? Стига, силно ми взимат турбички, човек. Моля за, че съм някакъв белен, линса... Дадни в материали и защо се не ръпекат някакво праведна. Схора се ската с тях. Някакъв готин квест Райер. Активащо ми се... Те готин квест. На пиратския цар. Така на готин квест. Той значи отивам да... Пиди нас. Кой? Откъде? Откъде мили ангелчета? Откъде? Да ви избия всички милангел. Мил ангел. Беше малко. Са многогадни лилавите. Дей са корактьора. На лампиона. Шампиона, брата. Фак ю, кога правих? Тя нищо искат да се поговорим ли с тях? Пада, ти тя винаги пада. Лък запомни, Мъчи си лъка, мъжи. Баси, древници, не играят. Какво ми лък, аз трябва да се пусна сега. То лък е доста силничак. Броня. Ето искам. Сериозно ли? Това не искам. Play Classic. Не чара. Този път с Сарчара ще го тевисти. Худ някакъв цъпиц. Ступид мърсен. Да го убия. Гледа, тази броя се е бъгнала. Която виждате. Вижте. Тъпото нещо, което съм виждала. Вижте как се е бъгнала. Като куче се е бъгнала. Вижте. Като някаква дърта пяница се е бъгнала. Гледа. И тук сега ще ми пречи да си гледам инвентара. Защото вижте най-гадните неща в света. Ето да ти бъгни. Това много е. Ти казах, бе. Това ще бъде някакъв... 2 секунди юнити ти матка, не че фаля тритайлинг, сериозно ли е? Това е... 546 секунди, аз да съм някакъв... Апам всичко. Стига стига разбрах. Тази броня тук нещо ми се правила. Мазганата ми има. Тъпата му. Тази броня нещо иска да ми каже ли, бе? Броня, стрелям по тия. Карай, ние сега
на някъде да убия някой. Пълно, много хубав вътре, значи има някакви хубави работи. Има някакви хубави работи. Готвен плащ. Квест, бандит царя на бандитите. Отивам, аз съм син на Робин Худ, мащавам. Той не е точно бандит, той е помощник. Абе, дребни. Сериозно ли, аз като вляза биха като... Ах, стига слушай. Така, тут път съм с магиосника. Добре. Прайс. Узърцън и точка. Почвам леко да санираме. Даже много почвам да санираме. Хубава такичка. Нали? Ти много стреля perfect. Много така. Магиосника е доста готин между другото. Мисля да качвам клипове на Villagers Peoples. Ако вече съм качил въпроса. Villagers разбирате за какво говоря. Те някак се пръчките на тя надолу. Много тъпо, нали? Random Quest! Yes! Да, момент. Абе! Стига, хора, не след свършна на този епизод. Първо ми бъгна бурната, после от първо кафела. Абонирайте се, дайте последния за клипа и